Имат ли имената карма? Носят ли карма? Ами за мен специално името носи много голяма сила, слабост или много други характеристики. Разбира се, всичко е относително и както не може да определим абсолютно точно един човек по зодията му или по датата на раждането му, защото всичко е относително, но все пак има едни общи характеристики, по които можем да имаме една бегла представа. Мога да ви кажа топ 3 от женски имена с много тежка карма. Топ 1 на първо място е името Оля. Чуете ли човек с това име? Бягайте с 3000 км. На второ място е името Валя. Чуете ли човек с това име? Бягайте с 300. И на последно място е Веси. Това са имената с много тежка карма.